Имаш смарт камера, смарт телевизор или смарт хладилник. Супер! Остава ти само смарт защитата, защото някой може да те гледа без ти дори да знаеш. Изгледай клипа до края, за да разбереш какво представляват умните устройства или на английски IoT devices. Internet of Things. Умните устройства правят живота ни по-лесен. Включваш лампи от телефона, камерата гледа дома ти или гласов асистент ти пуска азис. Но има много голям проблем. Повечето IoT устройства или така наречени умни устройства са слабо защитени. Особено ако не смениш фабричната парола, не ги обновяваш и не знаеш какви данни събират. Хакерите най-често го използват за шпионаж, чрез камери, микрофони, влизат и вътре в мрежата или тези устройства участват в DDoS атаки като ботнети или заразени компютри или устройства. Как да направиш твоя дом умен без да го излагаш на риск? Смени фабричната парола на всяко едно умно устройство. Изолирай ги от отделна мрежа или използвай друг рутер, който да бъде свързан само с тези устройства. Спирай винаги устройствата, които не ползваш. Проверявай какви разрешения изискват. Не давай разрешение на твоя микрофон да бъде включен, ако не се изисква. Ползвай винаги добри производители с добра репутация и обновление на софтуера. Не всеки смарт уред е умно решение. Благодаря ти, че изгледа до края и сподели това видео с твой приятел. Благодаря ти.